Здравейте, готини хора! Аз съм Пацо, а най-голямата диня в България е отгледана в град Любимец. Най-малката пък се оказва голяма колкото монета от 1 лев. 10 смайващи факта за динята следва да научим в това видео. Приятно гледане! Знаете ли, че най-малките дини на света се отглеждат на остров Чонгчин в Китай и са последен писък на модата в здравословното хранене? Интересно е обаче, че този плод не прилича по вкус и структура на обикновената диня, която ние познаваме, червена отвътре с черни семки. Този маник има вкус на томат, а вътрешността му е като на краставица. Голям спор има за това динята плод ли е или е зеленчук. И доколкото разбирам, няма решение на този въпрос. Така че на 100% не грешите. Ако я смятате за плод, защото е много сладка, плод е. Ако пък сте решили, че е зеленчук, защото от семейството на тиквата и краставицата, пък зеленчук е. Я напишете долу в коментарите според вас какво е плод или зеленчук. Дините не са само червени отвътре. Има и жълти. Обаче отвън изглеждат напълно еднакви. Така че, ако не са обозначени, не може да ги разпознаете преди да ги разрежете. Вероятно и вие сте от хората, които отделят и изхвърлят динената кора. Но всъщност тя е абсолютно годна за консумация. Богата е на много полезни вещества, като витамин С, витамин Б, витамин А, цинк. Интересно е, че в нея има повече калци, отколкото в бананите. Странно би било да заръфваме динята от към кората, но пък чудесна идея се оказва следващия път в зеленото смути да пуснем 1-2 парченца динена кора. От историческа гледна точка се смята, че динята идва от Южна Африка. Но пък има източници, които показват, че още преди 5000 години хората са отглеждали дини в Индия и Египет. В България пък любеницата се появява около 10 век, като се твърди, че идва от Индия. Най-скъпата пък диня на земята се отглежда в Япония на остров Хокайдо. Това е сортът Денсуке, който спокойно може да достигне невероятната цена от 10 000 лева на бройка. Ето и нещо много интересно за спортуващи. Супер би било преди и след тренировка да изпиеш по една чаша динен сок. Съдържащата се в сока аминокиселина елцитрулин трайно допринася за облегчение на мускулната треска. Динята съдържа около 95% вода, която я прави верен съюзник за борбата с излишното тегло. Оказа се, че е много полезна, така че не спирайте да я консумирате, докато е все още на сергиите. За най-голяма диня в България е малко трудно да се говори, защото няма много информация. Но тъй като се провежда от няколко години състезание в Любимец и Ивайловград, ще споделя с вас тамошния победител. Това е 17-годишния Юлиан Димитров, който отгледал диня тежаща 15,4 кг. Я напишете долу в коментарите дали вие сте отглеждали по-голяма диня от тази, за да може да направим нова статистика и най-накрая да определиме победител в тази класация. А пък за най-голямата диня на земята фактът вече е смайващ. Знаете ли колко тежи тази диня? Тя е отгледана от американеца Крис Кент през 2013 година в щата Тенеси. А теглото й било невероятните 159 кг. Надявам се да съм бил полезен. Дайте по един палец, последвайте ме за още такива видеа и ще е супер яко да натиснете камбанката. Благодаря! Поздрави и до следващото видео!